Вие сте с хотспот на първия учебен ден в Нов български университет. При мен има две прекрасни момичета, журналистки, трета година, нали така? Точно така, да. Се казвате? Моника. Албена. Добре, кажете ми, как е студентския живот? Много добре, много сме доволни от всичко, от университета, от живота извън университета, всичко е много хубаво. И какво мислиш? Аз съм много доволна от студентския живот, има от всичко купони, учене, забавления, всичко шест. Купони, учене, забавления, торти, партита. Добре, искате ли да пожелаете нещо на първокурсниците? Пожелавам им най-вече да са живи и здрави и да следват мечтите си. Пожелавам им успешно следване, да са живи и здрави и да са достойни наши последователи.